Тук вече да, съвсем до разслона и до така наречения Сгориградски миньор. Това е разклона, точно мястото, където вдясно е за леденика, вляво тук до мене, зад гърба ми е до Сгориград, към Сгориград. Времето е чудесно, за разлика от утре, какво ни обещават. Реката си шумоли, доста хубаво, приятен аромон. Къде да оставя, да. Хубава зимна гледка. И хубаво време. Тук съм на 1 километър, дали има и дали няма от Сгориград. Аз съм го ходил, но днеска няма, че имам работа да върши. Готово. Имаме един оборот вече. Стигаме